Факт е вече обединението на футболните школи в Добрич. Да кажем, кои школи се обединяват в Академия Добруджа, колко стават по този начин общо децата, които ще тренират в Академията и колко ще бъдат треньорите. Обединението става между, знаете, във времето имаше футболен клуб Рилци, ФК Приказките и футболен клуб Добруджа. В момента всичко това е обединено в футболна Академия Добруджа 1919. Треньорите са 15, които работят с футболистите и двама треньори, които работят с вратарите. Това са Николай Радомиров и Генко Славов. Относно организацията и начина, по който ще функционира футболната академия, лично аз предприех, как да кажа, в разговори с хора, които са на наистина на много високо ниво и хора, които са били директори в топ академиите в българския футбол и в личния си опит и по-скоро стажове, където съм имал в Айнтрахт Франкфурт, знаете, че бях преди време, предприех така една нова крачка за развитието и начина на работа и как да бъде структурирана нашата академия. Понеже в момента имаме над 400 деца, 26 гарнитури са и до сега знаете, че в нашия град, аз смея да твърдя и в нашия клуб, защото клуба на нашия град е Добруджа, то е ясно. Винаги сме го карали последния начин, взимаме един тренер, едни деца и той си ги води от малки до големи, което в никакъв случай не е правилно и редно или пък в никакъв случай не отговаря на съвременните тенденции и изисквания в начина за работа с деца. Предприех следната, как да кажа, промяна и рокада или начин на работа, да направим така, че всеки един от наборите, всеки един треньор да работи максимум до 2 години с определена възрастова група, определен формат на децата, за да може тези деца да научат най-доброто и да вземат най-доброто от много различни треньори. Ако щете и с цел така да направя един колектив в треньорския екип, защото имаме много хора, всички са различни характери, в различна възраст като треньори сме, но аз мисля, че това ще доведе и наистина до по-добра комуникацията между нас, треньорите в школата, да няма този отбор на Венци Желев, този на Митко Недялков, а и отделно ще наблегнем на тясна специализация на треньорите спрямо възрастовата група и формата. Имах срещи в София с доцент Емил Атанасов, който знаете, той е от нашия град, родом е от тук, юноша на Добруджа, в момента е директор на треньорската школа по футбол. Нали, търси го доста за съвети, чисто и като организация, и като идеи как да направя тази промяна. Нали, той ми подсказа общо взето пътя, по който да вървиме. Имах разговор преди време с Лъчезар Димов, който беше преди време главен методист на Футболния съюз. Сега е директор развитие за националните гарнитури в Футболния съюз. Нали, човека лично се съгласи, може би след 20-тина дни да изготви така, знаете, че в топ школите има методисти. Ние все още в нашия град нямаме такъв човек, нямаме ресурса да си го позволиме. Споделих това на Лъчо Димов в така, може би 3-4 часа разговор в София. Той реши и се ангажира да дойде да изготви такава методика за определените възрастови групи. 2 дена ще бъде най-вероятно тук, за да запознае треньорите в спецификата във всеки един формат и възраст и да можем да започнем нещо наистина ново и различно, това, което правят в топ академиите. Аз мисля, че футболен клуб Добруджа с толкова годишна история заслужава нещо различно. Имаме много талантливи деца. Ще се постараем с тази организация и структура да направим така, че да не изтичат кадрите. Знаете, че много деца напускат нашата академия, защото в момента нямаме елитни групи. Тук е момента да пожелая успех на набор 2010 и Стефан Славов, които ще играят бараж утре с отбора на Фратрия Варна. След това, предполагам, очакваме още един. И ако успеем да сме победители в тия 2 мача, ще имаме участник в елитна юношеска група до 15 години, което означава, че ще срещаме и ще дойдат в нашия град топ отборите от цяла България, като Левски, ЦСКА, Ботев. И по този начин да покажем, ако щете, и на родителите, които предприемат тия стъпки, че тук наистина започва нещо ново и няма нищо по-добро от това да се радват на децата си, т.е. да играят на най-високо ниво и висока сцена, а да живеят при тях, а не просто да обикалят другите градове. Това, че треньорите ще водят по 2 години максимум една формация, да го разбираме ли, като ваша идея е да бъдат специализирани в определена възрастова група, т.е. някой да бъде специалист при най-малките, друг да бъде специалист, когато стигнат старша възраст, т.е. хора, които да са строго специализирани футбол 5, 7, 9 и 11. Ами именно това е целта и по този начин мисля, че можем да дадем един пример. Да си учител от 1 до 12 клас, няма такива.
има си хора средно образование, начален етап и така нататък. Така че този е пътя и аз съм убеден, че това е правилният начин, за да станем ние по-добри треньори, тясно специализирани. Естествено, не случайно и ако щете и в футболния съюз и треньорската школа си има лицензи. C, B, A, D. Всеки един от тези лицензии, хората, които са го учили, отговаря на определена възрастова група и това не е измислено от българска треньорска школа по футбола, от УЕФА. Така че този е пътя и аз мисля, че ние, как да кажа, ще е трудно. Тежки разговори имаше и с колегите. Сега направихме родителски срещи, нали, някои от родителите също така виждаме, че са негативно настроени, но общо взето такава една промяна и то радикална. Е ясно, че някъде ще има недоволни, но аз съм убеден, че след максимум 2 до 3 месеца всичко това, как да кажа, ще бъде забравено и ще се виждат новите неща и детайли. Тук е момента да споделя, че в разговори един роден специалист, който аз много държах да бъде част от нашия екип, Радо Боянов, прие да води набор 2010, без значение дали ще влеземе елитна група или не. Той също ще стане част от нашия екип, за което аз лично съм много радостен. Все пак Радо има достатъчно богат опит и с деца и в професионалния футбол. Имам разговори и с още момчета, които, понеже имаме 26 отбора и гарнитури, предполагаме сега, че ще станат повече, понеже направихме и така много сериозен и много добър турнир между детските градини. Там беше голяма емоция, много деца и родители изявиха желание да се запишат и да почнат да спортуват. Така че мисля, че по пътя, в който сме приели, и вече, как да кажа, мога да кажа, че и треньорите и колегите в този екип озряха, въпреки че в началото им беше много тегало и на тях, но този е пътя, по който ние ще вървим и съм убеден, че ще доведе до наистина много различни резултати. Как се стигна до създаването на академията? От кого дойде идеята за това обединение? Това ли е лично според вас правилният път, правилният ход, за да видим ни добри резултати? Разбира се, че е правилният път. Идеята дойде както от, нали, футболен клуб Добруджа 19-19, Сергей Серафимов, Наско Атанасов и екипа, който бяха, така и от този на приказките. Преди това и господин Пейчев беше, доколкото разбрах, бяха се обединили с Рилци и Добруджа. А и общо взето, знаехме, че няма място за деление. Колкото сме по-единни, толкова по-добре за всяко едно дете, родители, да нямаме драми и дразги, защото малко или много ги имаше. Аз се радвам, че лицето на Сергей, на Наско Атанасов, приеха моите идеи. Приеха това да, как да кажа, да си разпределиме задачите и всеки да следва своя път. И по този начин мисля, че ще направим наистина една много така много добра спойка между ФК Добруджа, футболна академия Добруджа 19-19. Не е тайна, че са две дружества, няма от кого да го криеме. Бюджета, който е от общината, ще бъде разпределен за мъжки отбори и за децата отделно. Така че аз само мога да кажа, че срещам наистина пълна подкрепа и разбиране от Сергей Серафимов и Наско и целият им екип. И това, че сме две отделни дружества, не означава, че сме нещо различно, напротив. Просто всеки да се знае работата, всеки да се концентрира върху своите задачи. И се надяваме до година наистина да видим и футболен клуб Добруджа в А-група. Виждате подобренията по терените, по ложата, които са направени. Така че аз мисля, че и от двете страни чисто намеренията са много добри, а и кореспонденцията и комуникацията ни е много добра и гледаме в една посока. При толкова много формации, има ли достатъчно терени за да могат всички да тренират пълноценно? Справяме се за сега. Доколкото чувам, има и така, доколкото разбирам, че има индикации за стадион Пионер и за тук полигона, този затревения терен, който му казваме. Използваме долу стадион Пионер, който беше изграден, нали, с помощта на футболния съюз и общината. Така че аз мисля, че успяваме да се справим. Да, не е най-удачното или най-уау като условие, но постоянно се подобряват нещата. Не пестиме ресурси, няма да пестиме нито от към пособия, топки, които са нужни за добър тренировъчен процес. Отделно, нали, имаме в набори по 2 до 3 групи, може и 4 да се оформят. Всяка една от групите ще бъде записана да участва в футболния формат в определено първенство, където отговаря де-факто тяхното ниво, моментно състояние на децата. Дали ще бъде футбол 7 група, която се играе във Варна, футбол Б в Суворово, група Б, т.е. в Суворово, група С в Добрич. Всяко едно от децата ще има достатъчно игрово време и ние няма да пестим ресурс относно това, защото нашата идея е да развиваме децата. Резултати най-вероятно ще търсим вече в елитна група, защото там ще е важно, ако успеем да влеземе и дай Боже да имаме късмет, 2010-та да поиграят, след това да дойдат 2011-та, 2012-та и по този начин наистина да направим нещо различно и да накараме нашите таланти, защото ги има много.
да останат в нашия град и на по-голяма възраст, така да го кажа, и след време да има наистина този преход от школа към мъже, защото вчера на родителски срещи, нали, един от доените на тренерската професия в Добрич, Колю Марков, каза на много от родителите, че в времето най-силният отбор на Добруджа е бил тогава, когато ядрото са били до 10-12 човека от нашата академия. Така че пътя е много дълъг, няма да е лесен, но пък мисля, че имаме достатъчно добри кадри като треньори, като характери, да успеем да го направим. При тези набори, където има достатъчно деца за 2 или за 3 отбора, направено ли е вече подобно разделение на втори, на трети отбор и... Да. Плавно ли ме на този процес, защото със сигурност на никой дете и на никой родител не е, така е, да, приятно, ако разбере, че остава във втори или още повече в третия отбор. Може би това важи също и за треньорите, но мина ли този най-труден момент, може би около това обединение? Вчера направих така родителски срещи на голяма част от наборите, миналата седмица на другите. Треньорите направиха селекцията и ясно е, че може би и ние някъде да сме допуснали грешки. Но хубавото е, че ще наблюдаваме, вече сме един отбор и няма да имаме проблеми да прехвърляш едно дете от Добруджа, примерно до 2011, ще играят с 2 отбора. Ако Павлин Тодоров е треньор там, едно от децата от втори отбор покаже качество да си го качи в първия, защото преди го имахме, т.е. тия 6 месеца ги имахме приказки Добруджа и не можехме да прехвърляме децата. Така че там нещата вече зависят строго индивидуално от това какво показват децата, от това какво са преценили треньорите. И аз казвам пак, че след като вчера вече мина това нещо, за мен като ръководител от тук нататък ще започне друга стъпка в развитието ми, а именно да изисквам от тези треньори да почнат да бъдат вече все по-добри треньори на те, т.е. като футбол, като планиране, като анализиране, детайли, които, нали, в тези 6 месеца, които отминаха, в крайна сметка ние нищо не можахме да свършим. Просто опитахме да създадем малко по-добра организация. Лично аз си мислех, че ще успея по-рано, но явно, че наистина с много деца, много родители, много треньори, има много тънки моменти от към това кое дете в кое училище работи, за да направим организацията по терените. Общо взето имахме много работа, която аз мисля, че свършихме добре, и от тук нататък предстои следваща крачка, която по-скоро вече топката е в ръцете на треньорите и на мен като ръководител. И ние помолихме пак всички родители просто да подкрепят децата и нас треньорите, защото ние сме с тях около 1.5-2 на терен. През другото време децата са вкъщи, ако чуват нещо различно, нали, когато треньорът е мрази или треньора не те обича, след това става много трудно за, как да кажа, чисто психологически да подходим към тези деца. И така, надяваме се да, и го казах на родителски срещи, ние треньори и ръководство и родители ръка за ръка да вървим в името на развитието на децата. Много е различно развитието при всяко едно дете като индивидуалност. Има деца, които много бързо показват футболен интелект и израстване и показват, ако щете да го наречем, добро представяне на терена, но в един момент забавят развитието си. Има много талантливи деца, които просто с таланта си изпъкват в ранна възраст, но пък после не се трудят, не се отдават. А други, които са по-малко талантливи, с много повече упоритост, труд, работа, във времето изпреварват тези таланти, така че това опитахме да обясним на родителите, че този е пътя и просто да са търпеливи и зависи от всеки един, от всяко едно дете като индивидуалност и като работа, отдаденост, ако щете, към тренировъчния процес, докъде ще стигне. Виждали сме много неща, вече имаме достатъчно опит, така че от позицията на опита просто казвам и апелирам към всички родители да дадат време на децата си и на нас, треньорите и ръководителите, да си свършим задачите, а пък времето ще покаже докъде ще стигнем. Ще търсите ли таланти, поне да кажем, от цялата област? Ще стане ли академията привлекателна в това отношение? Доколко и към момента има сред тези около 400 и няколко деца такива, които пътуват, родителите ги водят от съседните градове, защото в много голяма степен това е пътя. Вие идвате от Каварна, да не даваме примери като Милен Петков от генерал Тошево, Галин Иванов от Дервил и много-много други примери по-насад във времето. Имаме много деца от Молчик, Каварна, от Дервил, от Тошево. Пътуват хората, за което сме им благодарни. Нали, там вече ние като клуб може и да потърсим някаква мярка, която да е примерно за откъм заплащане на такси, но в момента не можем да си позволим това, понеже разходите и начина, по който сме приели да работи тази академия, наистина изискват огромен ресурс.
и особено, дай Боже, ако влезем в елитна група, но много хора ни се доверяват, ако щете и в най-ранна детска възраст. Знаете, преди време там от 6-7 клас идваха от Каварна, от Балчик в Добруджа. Сега водят деца, които са 2016 година родени, 2015-2014, така че на най-ранна детска възраст имаме деца от абсолютно цялата област, която са ни се доверили. И така, и ние се радваме, че можем да, как да кажа, да работим с тези деца, защото определено са доста талантливи. Както тези, които пътуват, така и тези, които са от нашия град. Смея да твърдя, че потенциала на нашия град не е много огромен, но спрямо потенциала, това, което нашите отбори показват на най-висока сцена в България, защото ние определено обичаме да водим децата там, където има талант и където има така стойностни отбори и гарнитури, да играят срещу най-добрите отбори, защото нямаме полза да побеждаваме с 10-0 някой, имаме полза от мачове, където да ни победят топ академиите, да видим къде сме, колко назад сме технически, кондиционно, ако щете, тактически. И така, победата като победа на терена, като резултат, няма да е водещото. Казвам, единственото място, където, дай Боже, да е водещо, това ще бъде в елитна група, ако успеем да влезем и се надявам да го направим. А всичко друго, нещата стоят по начина и това, което ще изисквам от треньорите, е да развиваме децата. Да ги развиваме именно заради това, че не се знае кой кога ще развие потенциала си или докъде ще стигне. Никой не може да гарантира и да даде прогноза в ранна детска възраст, кое дете в момента, ако изпъква, че след време ние ще му се радваме. Пътя е много дълъг, много труден. Колкото по-големи стават децата и форматите, толкова усилията, които те трябва да полагат, са така много по-сериозни. Знаете, съвременният начин на живот, общо взето, май младите хора не обичат много усилия да полагат, но ако искат да стават добри спортисти или да успяват в която е сфера, ние знаем като по-големи хора и треньори, че трябва да ги научим на труд и себераздаване и отдаденост към това, което правят. На турнирите, на които вече участвахте обединени, усетихте ли обединението вътре на терена, защото сигурно ще има един такъв момент на едно леко разделение между такива, които са били заедно в един отбор, такива, които са били заедно в друг. Успяхте ли набързо да ги стиковате и да се почувстват като част от един отбор? Аз смея да кажа, че това нещо трябва да го свършат треньорите. Ако те наистина се разбират от работа, в рамките на месец тия неща трябва да очумят. Говоря към при децата, защото аз съм имал много такива деца, които са идвали при мен от като бяхме разделени, да кажем, като различни клубове. Така че съм убеден, че треньорите ще свършат работата. Даже ако щете, на моменти това разделение не беше толкова между децата, защото въпреки, че бяхме три клуба, имаше деца, които са съученици и през цялото време се изкарвали заедно. Може би, ако щете, това разделение повече идваше от хората отстрани, от родителите. Нали, там беше малко, как да кажа, може би амбицията за доказване или нещо от рода. Така че това нещо аз не го мисля и съм убеден, че колегите ще свършат работата. А и вече то няма приказки, няма рилци, така че всичко е футболна академия Добруджа. Просто ако някой изпада в тези крайности, то това означава, че е ниско ниво като човек и такива хора ние нямаме нужда. Аз лично се радвам, че това обединение стана факт и преди време, когато си тръгнах от футболен клуб Добруджа, аз си тръгнах заради това, че не харесвах и не ми допадаше начина, по който това нещо се случваше, особено в школата и ръководенето на клуба. Сега гледам единствено изцяло в посока да си свърша моята задача в школата. Отделно казвал съм го, че Венци Желев не е станал Венци Желев или Павлин, или Станимир, или Светлю Кръстев в ФК приказките. Станали сме хора в футболен клуб Добруджа и сме благодарение на този клуб. Радвам се, че това разделение вече няма да го има и че ще гледаме в една посока и да кажа на тези хора във времето, които ако ще сме били разделени, аз съм имал някаква позиция. И ако щете и сега като ръководител, искам да ме разберат хората и да знаят едно, че аз нямам конфликт с тях, но просто държа да си върша работата и всеки трябва да си знае мястото. Родителите като родители сме им благодарни, че водят децата си и си заплащат таксите, но трябва да знаят, че във футболна академия Добруджа правилата се определят от директора на школата, треньорите, ръководството, за да може да има, как да кажа, знаете, една фирма да е успешна сред толкова много хора и деца и различни характери, просто трябва да има ред и дисциплина. Нищо лично към никой, казвам, нека да знаят хората, че когато имат разговор с Венци Желев на тема футбол, защото знаем, че в България на тема футбол и политика всички разбират, то това е моята позиция, нищо лично към тях, нека да го знаят и аз няма да отстъпя от тези принципи.